Фигура от засланки. И се наботва. Слага се долу за фигурата и със сигурност се наботва. Значи това се прави с намокно пустение. Не мога да слеза, но ще правите една жена да слеза. Ама ще да го взема, гледайте. Ама ще къде ти ще влизаш? Тя ще ни даде. Бяло ли искаш? Да, ще ми някакви сини. Бяло, честно. Какво ще му бяло? Ще вземе фигурата за флаг. Ами флаг. Зайчето е зайчето. Значи, хващаш гълната така на пластове, късваш я. Хващаш пласт и слагаш първо така. Ето, слага се тук така зайчето и почва да се набива. Боцкаш. Също аз не виждам и ще ги боцка много често. Не много често, ми почти. Така, един път, два пъти. Тя самичка ще Тя сама. Браво. Значи, излага, тя няма да може. Питай още един път така го върши. Намокра се и с сапунчето. Ето. Да, и аз малко с това, защото се разпада. Кое? Ама за да не ми се разпада. Ще да правим така като лайничка. Да, ако искаш по-малко, по-трънки, ако искаш по-велики, еднакво трябва да си. Аз не направих без нейното. Без Не ведно посока. Давай сега. На всички посоки ли ги нареждаш? Има ли са? Това правихме брошки. Няма да може Първия начин е с набиване. Нарисуваме както ли ще делата. Не, трябва да бъде стойно. Скъпи приятели, искаме от сърце да ви благодарим, че сте тук и че всичко това, което се случи до момента, виждаме, че го правите с желание. Ние сме Сдружение Направено с любов и сме тук в град Смолян при вас, а това е нашата 6-та поред филмичка, в която сваляме бариерите, за да изгреят талантите. Тоест, всеки един от нас, без значение с какво се занимава, как се чувства, може да бъде творец и това ние си го доказахме. Но след малко аз ще дам думата на нашите организатори, а сега искам да ръкопляскате за нашите специални герои, които ще влязат, дойдат при нас. За нашето прекрасно сърчице. Това е нашето талисманче на Сдружение Направено с любов. Надежда за всички, а на този, който няма пари и само отвънка поглежда, бих му дал без да плаща дори всичката своя надежда. И това е нашата Анелия Кирилова, която е председател на Сдружение Направено с любов. И Направено с любов съществува благодарение на нея, така че можем да я. След малко ще дадем думата и на Теменушка Миткова. Аплодисменти за нея. Това е нашата организатор и Нели може най-добре да я представи. Благодарим ти, Нуше, че си нашия пътоводител в светлината. Най-точните думи,
Защото това, което ти притежаваш, е невидимо с очите, но е видимо с душата. И ние много ти благодарим за гостоприемството и за това, че даваш шанс да сбъднем мечтите на много хора, включително и нашите мечти. И мечтите на сладушки като теб. Нали, Миличка? Да. Аз също се радвам, Анелия, че ви познавам, че се запознах с вас, благодарение на вашия фестивал в Перник. Също и на вашето ръководство, защото Перник е един град, в който се случват много неща, особено за инвалиди. Това е госпожа Тарланска, госпожа Анелия, Клоно Бомбончо. Значи това са организатори, които никъде в България не го правят. Това е единственото, което в Перник го правят. И ние се радваме. Идвали сме ви на гости, пак ще дойдете. И вие заповядайте, винаги сте добре дошли. Да, винаги сте добре дошли. Малко или много помагате, продавате това, което правим, това, което творим. Да. Представяте ни, не само, че ни продавате, представяте ни пред цяла България, че нас не има, защото вие ходите на базари, да може да видите, че хора с увреждания могат да работят. Защото те казват, те за нищо не стават. Ставаме за всичко. Точно така. Това е смисията. Да. Деците с увреждания не са различните други. Те са по-големи сърца, защото никой от вас не се оплаква. Никой не казва не мога и не искам. Даваме ви задача и вие започвате. Добре, правиме. Да. Някой да е казал някога не мога, няма. Да, не трябва да се казва, не мога. Значи аз съм родена с увреждане, моята майка не ми даваше да казвам, даже ако кажа на някого, че не виждам, сигурно вечерта ще я да ме сопа. Да. Значи тя не даваше да казвам, че не виждам и че не мога да го сторя дадено нещо. Трябва да намеря начин как да го сторя. И сега в момента, тези работи, които тук ги пластя, аз съм си намерила, измислила си мой начин, по които да ги правя, защото някои, които имат очи, може да ги правят по съвсем различен начин. Но аз съм си намерила начин как да си ги пластя, как да си ги правя. И така. Идва там някой се подава на бързата. Ами сега имаме изненада. Те дечицата вече се досещат, така че ще ги поканим и малко по-наблизо, пък и вас, по-порасналите, защото нашата изненада днес, знаете ли кой е дечица? Ами хайде аплодисменти за нашето прекрасно кученцевче! Обаче искате ли дечица да видим дали случайно нашия Чейз знае един танц? Аз съм сигурна, че вие го знаете, обаче да изненадаме Чейз и да видим дали там, където той живее, се танцува точно този танц. Махай силно с крилца, прикликни сега пайка. Става чудна веселба, даже спира и дъжда и танцувай па-па-па. Хайде, дай усмивка. Направи ги на крилца, коленца сгъни сега. Скачи, скачи като мен, става весела шега. Ако вярваш чудеса, махай силно с крилца и танцувай ей така. Вече носи песента, танцът всичко разлюля и танцуват па-па-па-па-па-па.
Дечица, аз сега ще кажа нещо много важно, вие след един танц, в който да затрудниме, че вие мислите, аз искам да кажа, че тук сред нас днес част от сдружението е Веселин Арсов. Моля аплодисменти за него. Веселин Арсов е нашия психолог и психотерапевт. И тук се обръщаме към всички родители, които желаят. Можете заедно с дечицата си да нарисувате картина или пък по-отделно. Също така ще дам думата на Веселин Арсов. Какво можем да направим, за да имате индивидуална среща с нашия психолог и психотерапевт и да си поговорите? И за родителите, и за децата да нарисуват сами себе си. Автопортрет. Даже може на едната страна майката, на другата дъщерята. Гледам само дъщери са тук. Може и на отделни листа. Пишете името отгоре и после ще ги обсъждаме. И с Ще ви рисунката... разкажа много важни неща за вас и за нея също. Добре, значи родителите имате задачка, рисувате себе си и когато сте готови, отивате при Веселин Арсов. Това остава. Болничка, Извинявай, аз не да, учителите са